Здравей! Аз съм Теодора Китаева. По професия съм юрист с дългогодишен опит в имуществените въпроси и строителството. Правото е изкуство на доброто и справедливото. С него научаваме какво е ред, защо са правилата, как да живеем в социум. С него развих умението си да погледна обективно и да чуя другата гледна точка, да се опра на фактите и техните последици, вместо на емоции и химера. С течение на времето и в опита си да вникна в мотивите, подбудите, в разума на очакваните резултати от едно или друго действие, започнах да отделям доста време на личностното развитие и психологията. Ако правото е формата, психологията е съдържанието. Защо, как и колко смятам за ключови опорни точки при оформянето на което и да било правило. Като естествено продължение на правото и психологическите му аспекти дойде и медиацията. Ако се замислим колко често влизаме в противоречия заради неясен изказ, неподходящ тон, прикрити очаквания, неумение да слушаме. На помощ в случаите на разминаване между хората идва медиатора с нелеката задача да стимулира конструктивен диалог, взаимно разбирателство и атмосфера на уважение между хората, които са му се доверили. За да се случи това, ние, медиаторите, управляваме посланията извън думите и невербалното поведение, като превеждаме гневния език чрез умиротворен изказ и ви помагаме да изясните своите реални желания и интереси. Привърженик съм на уин-уин модела на взаимоотношения и в бизнеса, и в живота. Смятам, че това е печелившата стратегия за дългосрочно партньорство, защото само сценарий, взаимоизгоден и за двете комуникиращи страни, би довел до разгръщане на потенциала на това партньорство и до възможност за утвърждаване на взаимно доверие. Именно постигането на взаимоизгодни решения, резултат от свободната воля на всяка от комуникиращите страни и взети при признаване и зачитане на личните и чужди граници, е моята визия за успешна медиация. Бих могла да ти бъда полезна в разрешаването на спорове в семейството и казуси, свързани с имуществото. Запази вдъхновяващ разговор с мен тук през платформата на Три жени в едно. Ще се радвам да ти бъда полезна. Очаквам те!